Автоматизирано изписване на рецепти. Рецептите нашумяха тук в последните няколко седмици. Естествено, нашия софтуер ги поддържа. Изключително лесно става. Сега Митко може да ви го демонстрира след малко. Това, което ние пък реализирахме в рецептите, е, че зададахме манипулации, най-често кръвни манипулации, екстракции, поставянето на импланти, почистване на зъбен камък, кюретаж, в което генерира готови темплейти с медикаменти, от които лекарят може да добави, изключи или да спре, но те се генерират автоматично. Автоматично пациентът получава СМС, с който да отиде в аптеката да си вземе рецептата, за да не забрави. Това сме го направили с двойна цел. Първо, че ние сме определили горе-долу един темплейт за такива медикаменти, които трябва да се дадат. И второ, при извършването на хирургична манипулация, някои задължителни неща, които докторите, когато работят много доктори в една клиника, пропускат това нещо да бъде направено. И освен това имаме обратна връзка дали пациентът е отишъл, взел си медикамента, че му е влезнал в картона това, че той е изпълнил рецепта и примерно ако сме му поставили един имплант и сме му предписали, че трябва да вземе профилактично аугментин 2 пъти на ден и той не го е взел и въпреки това се върни с усложнение след 40 дни, ние имаме основания да кажем, че ето, изпратихме електронна рецепта, в картона пише, че електронната рецепта не е изпълнена. Нали, един вид защита. Освен, че паже история на всичко това, което е направено, може да се прави и анализ може да направите един перфектен анализ след 2 години на всичките пациенти, които сте направили имплантологично лечение. Медикаментите, на едни от тях предписвате едни медикаменти, на други може да направите анализ за полученото усложнение, примерно всичко това, което е станало. Нека Митко да ни демонстрира рецептите, как се реализират. Като благодарение на софтуера, че е облачна услуга, аз мога да се възползвам от това, че електронният подпис на доктора е поставен някъде в клиниката и случайно подочух там на стълбите, някой от доктор от вас говореше с пациент, с който го помоли да си вземе антибиотик, нали, случва се. Вие съвсем спокойно може да седнете на някой лаптоп, да отворите картона на пациента срещу издаден амбулаторен лист, да прикрепите естествено електронна рецепта и да кажете на пациента, отиди в някоя аптека, която си избереш, рецептата те очаква. Тоест, че към всеки издаден амбулаторен лист в софтуера по Bento може да прикрепим електронна рецепта, която се регистрира с електронния подпис и веднага се обявява. Да, добави една рецепта, да, добави. Да, бутончето добави. Избираме си какъв да е типа на рецептата, бяла, зелена или жълта. Като към нея може да добавим от номенклатурата. Дали сме ги дентални, наркотични и всички. В дентални вие може да се добавите всички, които медикаменти решите, че стават за дентална помощ. Да, като всички това е изцяло цялата аптечна номенклатура, одобрена за продажба в България. Нали, избираме се съответния продукт, клиндамицин, нали, който често се случва. С дабл-клик го добавяме към рецептата, определяме колко пъти на ден да го приема пациента, по какво количество, нали, по един хапче и колко дена да продължи самото лечение. Когато го определим, определяме и каква е формата на приема. Това е таблетни. Дадем ли запис, програмата, тъй като софтуерът е изцяло защитен, нали, няма как да влезе този доктор, даже преди малко си повече и пръста тук. Програмата е свързана с електронния му подпис в клиниката. Веднага вижда, че електронният подпис е на линия, регистрира рецептата и това. Обаждаме се на пациента, че... Да, взима си NZIS номер. Знаете, че всички, които работите тук, вече трябва да имате електронни подписи, които трябва да са сложени в компютъра, в някой компютър, който е избран, не компютъра на регистратурата, не и компютъра, до който се намира до вашия стол, а трябва в помещение да има компютър, в който да има сложени флашките. Ако работите 3 доктори, 3 флашки трябва да има вътре сложени. Те са електронни подписи, които да не се пипат, да не се изключват и да не се взимат в джоба. Защото като започнете от 1 януари да пускате дори листа по частни нали, приеми, в реално време трябва електронния подпис да се види там, софтуера да си вземе от него данните, да си вземе от NZIS номер и да го генерира.
Иначе това няма как да стане. Така че всички от вас съветвам да имате 2 електронни подписа. Едните си го дръжте някъде, където е при вас и си го ползвате за вкъщи или с счетоводството или за каквото и да е. И другия, който стои сложен в хъб за USB-та в някой компютър, който, пак повтарям, да не е на регистратурата, който всеки може да си го вземе да си го сложи в джоба или на компютъра ви да е пъхнат, а някъде да е съхранен на място. Покажи ми те как става и медицинска бележка. Кажи как да си изпише марихуана, че Има, но много е слаба, докторе. така ли? Ще концентрирам. Така, медицинската бележка също, като условията от НЗИС, са вече към медицинската бележка задължително се прикрепя номер на амбулаторен лист. Тоест, че ако рецепта може да издаваме свободно без амбулаторен лист, тук задължително трябва да регистрираме амбулаторния лист към НЗИС. За момента ги регистрираме празни, така направен софтуера. Имаме си, така изглежда амбулаторния лист, имаме медицинска бележка, натискаме бутончето, и с дабл клик определяме диагнозата, с която издаваме, с дабл клик определяме темплейт за МКБ-то, което е от МКБ-10, и с дабл клик пред кой да преслужи. Това е, дадем ли запис, програмата си регистрира първо амбулаторния лист към НЗИС, поставя го като празен и веднага към него добавя и номера на извинителната медицинска бележка. Да, генерира си номер, взима си номера. Имайте предвид, че системата е облачна, т.е. подписите могат да се намират на едно място, софтуера може да работи на всеки. Виждате, нямаме подписи. Няма подписи тук нищо. В момента го подписахме в клиниката и си взехме номер. Ето това е номер на номера, който е регистриран в НЗИС. И не е вързан електронен подпис към компютър. Нямаме тук. Така че от 16, т.е. от понеделник, би трябвало всички антибиотици и средства за диабетици да се изписват само с електронни рецепти, а пък всички извинителни бележки, особено тези, които работят ортодонтия и че се занимават непрекъснато с деца, нали, трябва да бъдат генерирани и те директно отиват в дневника училищния на училищните власти. Да изтрим бележката. Това е възрастен. Не. Да. Като това, което установихме, фирмени подписи не може, всичко се регистрира лично на личния подпис, с личния подпис на доктора. Не може с една практика, ако има 5 доктора, не може с подписа на практиката. Да, и нашия съвет е, ако в дадената практика имате няколко заболекара, примерно 2 или 3 заболекара, не правете това нещо титуляра или собственика да си сложи подписа, който е лекар, и с неговия подпис да се подписват всички останали. Като си дойде нов човек или нов доктор, или които си имате, идва си, носи си подписа, слага се, прибира се. Нали, това е едно от условията за работа. Имате трудов договор, работите на процент и си оставете и подписа, за да може да се подписват листата, за да може да се подписват рецептите и за да може всеки от тях да си носи отговорност за това, което е свършил или за това, което е преписал. Защото в някои клиники вече така се опитаха да го реализират с титуляра на клиниката да използва подписа, което не е редно и нищо нито облегчава, нито спестява. Напротив, излага се на по-голям риск. Отговорност, което в един момент заради чужда грешка може да се... Точно така. Точно така.